Adulto Frosty. Здравейте, дами и господа, там зрители, гости на... Да. Ние сме GoldFrust BG. Аз съм Кагата и този камерата е Лео. Но не знам дали се вижда, защото не е много хубаво качеството. И в нашата Facebook страница някакъв си пич, име Алекс, ни предизвика да направим канеленото предизвикателство, което ще направим с тези пакетчета канела и тази лъжица. Но може с другата лъжица. Може и с другата лъжица. Да. А може и с това пакетче канела. Ама и с другата не, защото не може само от една лъжица да ядем. И добре, сега ще ви покажем. И сега ще ви покажем човека срещу канелата. Ето това е. Да, ето. Ето канелката. Да, между другото забавихме да се представим, аз съм Лева. И Не, Кагата. всъщност се представихме, аз казах, че аз съм Кагата и ти си Лео, да. Може да си го казвам. Вижте, канела. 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 С тия, които са неграмотни. Да, сега го отваряме. Да. Отваряме го. Отваряме го. И го отваряме. А ти дам една лъжица, ако искаш, много е остра. Отваряме го, да. Чакайте, отваряме го. Ето. Тя е много остра. Отваряме го. Те още сме в процес на отваряне. О, и след 6 часа успях да го отворя най-накрая. Yes. Сега ще се върнем за рунд първи, човекът срещу канелата. И ние отново сме тук. И това е рунд първи, човекът срещу канелата. Кагата ще яде канела. 3, 2, 1, дай! Драги зрители, това беше първи рунд. Канелата побеждава. В раунд 2, в рунд 2, канелата срещу човека или човека срещу канелата. Мен ме победиш с нокаут. Виждате колко канело има тук. По-малко от мене, но нищо. Аз не мога да я сипа. Аре, яжо е. И ето, сега гледате Лео как яде канела. Раунд 2. Усети ли какъв е вкус? Ауче! Никога не... Никога не пробвайте канела! Никога! Вкусно, нали? И това беше краят на втори рунд, канелата отново побеждава с нокаут. Ей, здравейте, драги зрители! Всъщност, чао. Да, всъщност, чао. Само можем да ви посъветваме да не ядете никога през живота си канела, защото е най-ужасното нещо на света. Освен ако не сте тъпи като нас и не искате да ви предизвикат да направите толкова тъпо нещо, че да е тъпата гадна канела да ви се допоръща. Да, много е гадно. Дано ви е харесало нашето ново интро.
което ще И добавяме. можем да ви кажем довиждане и до нови срещи. Това беше всичко от нас. Посетете нашата Facebook страница, която ще има в дескрипшена. GoToFrostBG. Да. И това беше всичко от нас. Аз съм Лео. И това казах. Съм Каратай. Чао. Чао. Go to Frosty.